Предполагаме, че ти е добре известна фразата «Ти си това, което ядеш». Бихме могли да я разширим, като кажем, че ние сме това, което храносмиламе, абсорбираме и усвояваме чрез клетките в тялото си. В следващите минутки ще получиш ценна информация и приложими на практика съвети, чрез които да изградиш полезни навици в храненето, за да се чувстваш добре, да постигаш целите си, за да се радваш на това, което се намира в чинията ти. Ето защо е важно да се обръща внимание върху храната и нейното качество. Храната е съставена от различни вещества, добре познатите протеини, въглехидрати и мазнини, които са в групата на макрохранителните вещества, както и от витамините, и минералите и фитонутриентите, които са в групата на микрохранителните вещества. Да не забравяме, разбира се, и водата. Всички хранителни вещества са важни за физиологичните нужди, а вида на храната и нейното качество е от значение за това как ще се чувстваме и дали ще си помагаме за по-добро здраве и телесна композиция, които пък се отразяват положително върху начина на живот и себеусещането. Ние се храним, за да поддържаме сложната система, каквато е човешкото тяло, а начинът, по който се храним, има значение за качеството на живот, защото храната не е просто гориво, а информация. Може би ще се изненадаш, но в нашия екип не харесваме съчетанието хранителен режим. И то не защото е грешно, а защото често води до погрешни избори или разбирания от начинаещите. Хранителният режим се свързва с начало и с край. С нещо, което започваме от понеделник и приключва след 10, 30, 60 дни до лятото, до бала, до онази важна среща, за която трябва да изглеждаме по-добре. Много хора попадат в капан, защото си казват: само 30 дни са, ще погладувам малко, правят грешен избор и не само, че не постигат целите си, но се чувстват дори по-зле от началото. Ето защо е добре да се говори за хранене. Начин на хранене, което няма край, с който можеш да постигаш целите си и да се чувстваш добре в тялото си. Хранене, което ще дава всички необходими за оптималното функциониране на тялото ти вещества, но и което ще ти носи удоволствие, а не неприятно усещане. Ако очакваш обаче да видиш магическа формула за успех, имам лоши новини. Универсална такава не съществува, а преди да се научиш какво да ядеш, е добре да знаеш как да ядеш. Ако трябва да направиш само една промяна в храненето си, на първо време, то нека тя да е в посока по-бавно и спокойно хранене. Какво имам в предвид? Да дъвчиш добре храната, да не препускаш из чинията си и да се храниш по възможност в спокойна обстановка. Тези неща имат няколко ползи. На първо място подобряват храносмилането и хидратацията. На второ място намаляват усещането за подутост. Бавното хранене може да попречи и на погрешни избори при различни хранителни разстройства. На четвърто място дава се шанс на сигналите за ситост да стигнат до мозъка, което пък ще ни попречи да преядем. На пето място в помощ на желанието за редуциране на теглото и на шесто място допринасят за удоволствието от храната и насладата от този процес. Преди да планираш храненето си според индивидуалните си особености, е важно да запомниш, че в света на храненето няма универсален режим и съвети, които да важат за абсолютно всички хора. За миг просто забрави за всички онези задължителни неща, които са минали пред очите ти. Трябва да се закусва, не трябва да се яде след 18 часа, трябва да се яде често и по-малко и така нататък. Фокусирай се върху собствените си нужди и възможности, защото нито един от горните примери не е единствената истина. Съобрази се с следните неща. Колко пъти дневно можеш да ядеш? Може би нямаш време за закуска или пък не се чувстваш добре да го правиш. Може би работата ти е специфична и нямаш възможност за често хранене или хранене в определени часове, или пък работиш на смени, които изискват друга организация. Няма значение колко пъти на ден се храниш, за да постигаш целите си, стига други фактори, за които ще стане дума след мъничко, да са на лице. Планирай яденето си според физическата си активност. Ако ежедневието ти е динамично в движение, а тренировките интензивни и натоварващи, то вероятно имаш нужда от малко повече храна или по-често хранене в по-големи порции, но не е задължително. Ако пък водиш по-заседнал начин на живот, имаш седяща работа, а физическата активност е сведена до 4-5 часа седмично, то може да се чувстваш добре и с по-малко на брой хранения. Няма универсална формула. Опитай да опознаеш сигналите на тялото си, а ако имаш нужда от помощ, знаеш къде да ни намериш. Сами ли се храним? Семейство, приятел или приятелка?
За планирането на храненето значение има и този фактор. Дали трябва да сготвим за още някой, дали на масата има хора, които се хранят различно и които биха ни повлияли върху избора на храна, дали държим да вечеряме с семейството си и трябва да се съобразяваме с конкретни часове и така нататък. Основното е да запомниш, че няма универсален режим и винаги можеш да организираш храненето си според дневните си нужди. Хубаво е да имаме план. Това ни гарантира сигурност, спокойствие и комфорт. Но понякога план А може да се издъни поради независещи от нас причини, други ангажименти, съвкупност от събития и така нататък. В такива случаи може да се наложи да направиш компромис с себе си и храната. Да ядеш нещо, което не е оптимален избор, изобщо да не ядеш, или пък да вкараш план Б в действие и да спретнеш хранене според наличните възможности. Запомни, че нищо фатално не се е случило и няма да провалиш нищо от постигнатото до момента, стига да не се пуснеш по течението, казвайки си: вече си развалих режима, съсипах всичко постигнато, няма смисъл да продължавам и други подобни. Не, смисъл има и ако през по-голямата част от времето правиш добри хранителни избори и спазваш подходящи за теб навици, то епизодични ситуации с неподходяща храна няма да развалят резултатите ти. Има няколко практични съвети, които може да приложиш при провален план. Избирай по-малкото зло. Предпочети сандвич с месо и зеленчуци вместо хот-дог с кренвирш и майонез. Отиди до близкия магазин и купи кисело мляко и сурови ядки вместо сладолед или пък солети. Не преяждай и не си взимай допълнително, подлъгвайки се по мисълта: така и така развалих режима си, ще си взема още едно. Дъвчи бавно, храни се на спокойствие. Не яж, ако прецениш, че можеш да издържиш известно време, докато намериш добър избор на хранителни продукти. Не се обвинявай, ако и план Б се провали. Говорейки за храна и хранене, повечето хора асоциират първо с калории, след това с белтъчини, въглехидрати и мазнини. Преди всичко обаче ние ядем храни и да, има значение от какви храни идват калориите, които приемаме, за да се чувстваме добре, да бъдем енергични и здрави, да постигаме целите си, да подобряваме себе си. В менюто ни е важно да преобладават цели и непреработени храни – месо, риба, яйца, зеленчуци, плодове, семена, ядки, нерафинирани мазнини, пълнозърнести продукти, вода и други. Захарта, трансмазнините, рафинираните продукти, консервираните храни, полуфабрикатите и други подобни е добре да бъдат ограничени до минимум. Старай се да приемаш с храната необходимото за теб количество протеин, защото той е основното макрохранително вещество. Аминокиселините, които изграждат протеините, са отговорни за структурата на много тъкани в тялото ни, хормоните ни, ензимите, антителата на имунната система и много други. Не забравяй да включваш цветни храни като зелени, червени, жълти, бели или лави. Те не само, че ще направят диетата ти пъстра и радваща очите, но и ще допринесат с редица ползи. Знаем, че си начинаеш в областта и имаш нужда от още насоки, затова ще ти дадем няколко правила, по които можеш да се ръководиш. Яж източник на протеин във всяко хранене. Животински продукт или растителен източник, който е богат на белтъчини. Яж зеленчуци на всяко хранене. Пъстри, сезонни, по възможност сурови. Яж по-голямо количество въглехидрати, като ориз и картофи, например, тогава, когато си ги заслужиш. След тренировка или друга голяма физическа активност в ежедневието. Спазвай правилото 80-20 или 90-10. Около 80-90% от храната ни да е богата на ценни хранителни вещества, прясна, без добавена захар и трансмазини, а 10-20% да са от онези неща, които знаеш, че не са толкова полезни, но все пак може да присъстват в храненето ти. Както вече споменахме, няма универсален хранителен режим, което означава, че при избора си на храна можеш да се ръководиш по личните си предпочитания, бюджета и възможността за съхранение. Старай се основата на менюто ти да е от храни, които са богати на ценни за тялото ти хранителни вещества. Нека захарните изделия и храните богати на трансмазнини да са сведени до минимум. Съобрази се с храните, които обичаш. Състави си списък с основни източници на белтъчини, мазнини и въглехидрати, които ти доставят удоволствие и хапваш с желание. Добави към тях любимите си зеленчуци и подправки. Вече имаш основен списък. Следващата стъпка е да проучиш цените на пазара и да направиш сметка дали желаните покупки се вписват в месечния бюджет. Запомни, че не е нужно да се храниш с изключително скъпи храни, за да имаш успех в начинанията или пък да се чувстваш добре.
Това може да се случи с добре познати местни продукти на народни цени. Обърни внимание върху времето за пазаруване, което можеш да отделиш седмично. Веднъж, два или повече пъти. От това зависи какви продукти ще купуваш, както и как ще ги съхраняваш. В хладилника, в камерата или в кухнята като цяло. Идва ред и на големия въпрос. Вкъщи ли да се храним или навън? Истината е, че ако успееш да намериш такъв баланс, че по-голямата част от храната ти да е домашно приготвена, ще се възползваш от редица ползи. По-добър контрол върху храната, съобразяване с личните предпочитания, винаги прясна храна, съобразена с нужния режим, удоволствие от готвенето, спестяване на средства. Никога не е късно да започнеш да готвиш, ако имаш желание. Не отнема чак толкова много време, ако успееш да създадеш добра организация и предварителен план. Да, знаем, че искаш да разбереш колко точно вода да пиеш. Но преди това ще уточним защо е важно да пиеш вода. Водата е жизнено важна и приблизително 60% от общото ни тегло е съставено от вода. Тя има важни функции – транспортна, участие в химични процеси като катализатор, лубрикант за ставите, регулатор на телесната температура, защитна функция, източник на минерали и много други. Количеството вода зависи от личното тегло, телесната композиция, физическата активност, температурата на околната среда и редица други фактори. Необходимото количество течности си набавяме както с водата, така и чрез храната, основно от плодове и зеленчуци. Цялото това количество можеш да определиш по два начина. Приемай по 30-40 мл вода на килограм телесно тегло. Ако тежиш, например, 60 кг, това означава да пиеш 1,8 до 2,4 литра дневно. Или определи нуждите си, като на всеки 100 калории от твоя базов метаболизъм приемаш между 80 и 110 мл течности. Не забравяй да включиш и физическата активност в сметките, както и температурата на околната среда. Важно е да приемаш оптимално количество течности. Нито да се дехидратираш, нито пък да пиеш прекалено много вода, тъй като това крие своите рискове, като състоянието хипонатремия, например. Казахме, че преди всичко ядем храни, а не калории, но това не означава, че калориите не са важни. Има и в предвид, че калорийният баланс не е мит и той определя дали ще сваляш, качваш или поддържаш теглото си. Ако усвоените калории са повече от изразходваните, ще качваш тегло. Ако усвоените калории са по-малко от изразходваните, ще сваляш тегло. А ако усвоените калории са равни на изразходените, ще поддържаш тегло. Има формули за определяне на личния калориен баланс, но тези формули не дават 100% точно число поради различни фактори, като например чревната ти флора и колко от калориите ще усвоиш. Дали хранителната стойност на конкретен продукт отговаря на таблиците, чрез които смяташ калориите си, каква част от менюто ти е заета от несмилаеми фибри, начини на приготвяне на храната, начин на съхранение на храната, неточност в етикетирането на предоставената хранителна информация за даден продукт и редица други. Ето защо е важно да разбереш, че можеш да смяташ калории, но не можеш да предвидиш какво ще се случи в реалността и е по-важно да се наблюдаваш, променяйки нещата в движение. Опитът ни показва, че за един начинаещ е твърде вероятно броенето на калории да се окаже препъни камъче в начинанието към постигането на целите. Ако и ти смяташ, че това не е за теб и по-скоро те затрудни, карайки те да изпитваш раздразнения от бъдещите си по-добри хранителни навици, то ние ти предлагаме един алтернативен начин за измерване на храната и определяне на порциите – методът на ръцете. Всичко, от което се нуждаеш, са твоите ръце. Дланта, например, отговаря за порцията протеин. Юмрукът определя количеството зеленчуци, свитата шепа показва дажбата въглехидрати. Палецът пък е отговорен за нужните мазнини. Дебелината и диаметърът на храната, мерена в готово състояние, трябва да е еквивалентен с този на дланта и юмрука. Мярката длан, да уточним, не включва пръстите на ръцете. Разбрахме се, че няма да смятаме. Затова ето един шаблон, по който можеш да определиш количеството макрохранителни вещества чрез големината на дланите, шепите, палците и юмруците си. За течните мазнини, като зехтин, използвай като ориентир супена лъжица. По половин или една в салатата за жени и една и половина за мъже на едно хранене. Зеленчуците може да се ядат и в по-големи количества, ако един-два юмрука не са ти достатъчни. А колко такива порции да имаш дневно? Едва ли ще те изненадаме с поредния отговор, че всичко е строго индивидуално. Все пак, с посочения метод за определяне на количествата храна с длани, 3-4 порции дневно са добър ориентир, но не са задължителни или единствен възможен вариант.
Ако имаш алергия към дадена храна, специфично заболяване или пък проблеми с храносмилателната система, които изискват и специфичен подход в избора на храна, готвене и цялостно хранене, то се консултирай с лекаря си и планирай нещата спрямо препоръките от специалиста. Не забравяй се отбиеш и на нашия уебсайт bbtleteam.org, а докато си там разгледай и услугите, чрез които можем да ти бъдем от полза. А ако искаш да научиш как можеш да подобриш своята форма и начин на живот, пиши ни чрез линка в описанието. Благодаря на нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. Ако сте CrossFit ентусиасти или пък искате да опитате, тук ще намерите всичко, от което се нуждаете.